Вау, това беше толкова добро. Гаджета сте, нали? Не. Не сте гаджета? О, не. Близо ли сме до гаджета? Или не сме? Приятели сте? Добре, няма да ви питам повече, няма да ви питам повече. Трябва да познаеш какво има в кутията и ако познаеш, го подаряваме на твоите приятели. Червил, маска за устни, гланц, серум за устни. Маска за устни. Да! Добре, искам да ми кажеш как позна. Ами не знам така. Просто ти дойде отвътре. Мале, това беше много добро. Сега ти давам на теб едно лищенце и трябва на него да му обясниш само с мимика. Това са ми продуктите, които... Така за косата. Някаква маска за косата. Не. Шампуан? Да! А за косата нещо. Да, още нещо за коса имаме. Ти също е толкова... Сестри имаш ли? Не. Нямаш сестри? Много добре се справя. Аз съм малко изумен. притеснително. За фотото нещо. Какво? Човек, как ги познаваш толкова бързо? Не, искам да ми кажеш тайната ти, защо познаваш толкова добре женските косметични продукти? Защо? Моли. Не, ти имаш някаква тайна.